arkadaşımızlar lütfen bir alkış. Roxan'a şimdi güzel alkış lütfen. Haydi Roxan'a. Güzel alkış. Lütfen. За мен е чест и удоволствие да бъда за първи път при вас и да се забавляваме заедно тази вечер. Нека да поздравим малкия виновник и неговите родители, да са живи и здрави. И всички гости, които сте ги уважили и сте тук. А искам сега да чуя най-силните аплодисменти за най-добрия оркестър Универсал! Скъпи приятели, аз съм готова да започна. Тук при мен ще поканим на дансинга родителите на малкия виновник, да изтанцуват първия танц заедно и след това започваме с кюченците. Айде, маестро, музика! За малкия Морган специално, за неговите родители и за всички гости, на здраве на всички!
възбрани, душа ще ти дам. Ще те славя с моите длани, ще те заживя. Имам тебе, имаш мене, нежна е нощта. Да здраве на всички гости, бъдете живи и здрави! Ако съм порисана, сама да остана, сърцето си ще изгоря, за да не е рана. Ще създам от пепелта новото ти тяло. Ще е вечна любовта, а сърцето цяло. Ще те ставя с моите длани, ще те заживя. С ръце молитва збрани, душа ще ти дам. Ще те ставя с моите длани, ще те заживя. Имам тебе, имаш мене, нежна е нощта. За друга специално за неговите родители и за всички гости. Ще те ставя с моите длани, ще те заживя. С ръце молитва збрани, душа ще ти даря. Нежна е нощта. Благодаря ви, скъпи приятели, сега време е да започва купона. Айде, кой каза I love you, Roxy? Айде, всички на дански, ги искам да ви видя всички станали горе. Чай, чай, хей, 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 хей.
тая редица нещо не ви харесват. Switch